Хората, които изоставят някого, си мислят, че ще намерят някой, който ще ги обича толкова, колкото и човека, когато са изоставили. Но животът, приятели, има начин да покаже кого наистина сте загубили. И вие, които сте били изоставени, помнете, че винаги може да намерите нови хора, които ще ви обичат повече и ще ценят любовта ви повече. Но тези токсични хора, които са ви изоставили, никога няма да намерят някой, който да им показва тази любов до края на живота. Те просто ще се носят от връзка в връзка, ще се женят, ще се развеждат и след това всички ще седнат и ще кажат едно и също нещо. Искам да бъда обичан.